Здравейте! Днес сме се събрали с Ники Стоянов да ви разкаже малко за фастинга, за кои хора е полезен, за кои не е полезен, за какво може да се прави, какво всъщност е фастинг, колко дълго да го правите и като цяло полезен ли е за мускулната маса или просто е добре за ослабване. Започваме с всъщност какво е фастинга. Първо, здравейте от мен. Фастинга е много нашумял в момента. Нека да започнем от това какво представлява. Това е едно периодично гладуване с цел лекуване на организма, така е най-известен. Нали? Има различни видове фастинг. Ти ще ме го питаш, предполагам, за това нещо. Да ги разнищим тях. Да започнем от това. Значи, прозорците, които са на фастинга, са 16-8 е най-разпространения и най-популярния, но тук трябва да вметнем, че не е подходящ за всеки. За жените фастинга по принцип е по-добре да е с по-малък прозорец, примерно 14 на 10, 12 на 12, има варианти за тях, както и другия фастинг, който е 5 на 2, нали, да кажем там имаш 3 дена хапване, един ден, примерно, в който правиш много ниски калории, 2 дена хапване и пак още един ден, който си на 500 калории, примерно за жените, 600 калории за мъжете и това пак е едно гладуване, нали, такова периодично, което се води. Освен прозорците на фастинга, друго, което е хубаво да споменеме тук, че не е препоръчително да се прави от болни хора. Да. Ако искате да зададе въпрос, за да кажа... Значи, добре, може ли всеки да се определи сам колко време да се храни и колко време да гладува или има строго определено такова? Ами, да започнем с това, че когато направим 12 часа глад, нали, говорим тук за всички общо, за мъжете и за жените, става един процес, който е автофагия, се казва. Идеята на това нещо е, че организма започва да се самолекува. Започват да умират ракови клетки, посягаме към масните ни запаси да използваме за енергия, обмяната се забързва. Дори проучванията показват, че при хора с наднормално тегло и затлъстяване работи по-бързо. Нали, защото тяхната обмяна се забързва в началото по-добре. Но в дългосрочен план и ако не е правилен прозореца, защото също има прозорец 20 на 4, 20 часа, нали, на 4, тогава вече обмяната почва да се забавя, ако не се контролират нещата. Е много важно в какъвто и прозорец да сме, в този прозорец, който може да хапнем, дали 8, 4 часа, 6, зависи какъв фастинг правим, 10 или 12 часа, е важно естествено и какво ядем. Нали? Не може да ядем само бокуци и да кажем аз съм на фастинг, значи в прозореца мога да сям какво си искам. Нещата ще се получат. Един вид трябва да се прави диета в диетата. Един вид фастинг е диета, но в същото време е 2 в 1. Трябва да се прави и още една диета в него. Не може да ядем каквото искаме. Ти можеш да си на някакъв калориен дефицит в прозореца, в който в повечето случаи ти си на калориен дефицит. Да. Но много е важно също така да споменем, че има значение, всяка една диета трябва да се започва с изследвания. Дали имаш хормонални проблеми, дали имаш някаква задръжка на вода, предизвикана от тези проблеми на хормон, дали си с наднормално тегло, или пък ако си карал някакви заболявания, както при жените, булимия, анорексия, фастинга не е подходящ за теб. Също ако кърмиш и си кърмачка, фастинга не е подходящ, на теб ти трябват калории. Да. Другото, което е... Мазани. Да. Другото, което е самия фастинг, нали, понеже е много модерен, всеки чува и мисля, че е много лесно да го спазва. Задължително е приема на вода, защото виждам хора, които правят фастинг и не пият никаква вода. Той си мисли, че по време на гладуването не пие никаква вода. Това води до редица процеси, освен, нали, че може да си докара травма в залата. Той се дехидратира, започва едно адско странно чувство, главоболие от тази дехидратация. Отделно, вместо да забързва обмяната, той спира всички процеси, всички токсини остават в организма. Кога трябва да тренираш? Когато си в прозореца на ядене или когато си в прозореца на гладуване, има ли значение това за мускулната маса и отделно за ослабването? Когато тренираш, естествено е, че първо
подхождането към фастинга трябва да стане постепенно. Много хора решават, вчера съм като мен, примерно аз се храна с пици и такива неща, решавам от утре да съм на фастинг, няма периодично преминаване към този фастинг, ами от утре почвам даже направо 24. Нали? Това е страшен шок за организма. Той така не забързва обмяната, ми я забавя и няма да посегне към мазнините, ми първо ще посегне към мускулите. Точно така. Да, затова трябва периодично, значи трябва да се намалят калориите, да се влезе периодично към фастинга, а за тренировките, в началото естествено, че ще е трудно, ако си тренирал сутрин и си закусвал, когато спреш закуската и тук е място да кажем, че ти можеш да пиеш кафе, не е нужно да слагаш захар и мляко, то кафето не ти пречи на фастинга. Да. Естествено в началото, когато започнеш да тренираш и ти е тежко, но тренирането на гладното стимулира хормона на растежа, знаеш, посягаш към мазнините, гориш повече мазнини на гладно. Както и при елитни спортисти се практикува и 24 часа пълен глад, за да може при нас мъжете, освен хормона на растежа, стимулираш нивото на тестостерона. Да. Даже има изследвания, които показват, че той се стимулира 200 пъти, 200% нараства с този глад. Но това не означава, че ти трябва да гладуваш през 3 дена, да правиш един ден глад. Да. Това е грешно. Да. Тогава ще изчезне цялата мускулатура. Добре, в какъв период можеш да го правиш? Ами в какъв период? Когато започнеш първо с изследванията, убедиш се, че всичко ти е наред, правиш някакъв неекстремен фастинг, сваляш, примерно изключваш първо млечните продукти, нали, преминаваш си към един калориен дефицит и след това минеш на фастинг, е много по-здравословно, както и като решиш да приключиш, примерно направили сме период от 2 месеца на фастинг, което е доста дълъг период и не всеки може да го издържи. Нали? След това трябва да захраниш. Не можеш да почнеш изведнъж да приемеш, примерно, състезател си и почваш да приемеш 5000 калории на ден. Да, няма как да стане това нещо. В периода, в който си гладува. Да. Правиш фастинг, от него решаваш да минеш на основен период и изведнъж от някакъв дефицит. Естествено, че трябва да направиш захранване. Добре, тренировката колко натоварваща трябва да е, ако я правиш в прозореца на глад? Ами в прозореца на глад можеш ли да тренираш пак качествена тренировка? Можеш да тренираш. Аз бих препоръчал да се приеме нещо, което няма да спре фастинга, примерно да кажем аминокиселини, защото те малко или много БЦА, да кажем, или ЕА, те малко или много ще държат мускула да има някакви елементи в него. Ти пак си нагладно, пак си изгориш мазнините. Естествено, че в прозореца, в който не ядеш, е препоръчително тренировката да е по-къса, защото ти по-бързо ще изчерпаш гликогеновите запаси, когато не си ял. И да кажем една тренировка, той по принцип е хубаво тренировката да е по-къса и да е по-интензивна, да кажем до 45-50 минути, зависи какъв ти е тренировъчен сплит, дали правиш една мускулна група. Естествено, ще е много трудно да направиш крака сутрин на гладно, всеки, който се е опитвал да направи крака на гладно, но организма се адаптира към всичко. Да, трябва един вид време, за да свикне организма, тялото, мускулите с това натоварване. А тренировката трябва ли да е съобразена с края на периода за гладуване? Един вид след тренировката хубаво ли веднага да хапне? Ако ти си в прозореца, най-хубавото на фастинга е, че всеки един режим, той е режим, затова работи. Затова едно време, примерно, някой като влезе в казармата и ляга в толкова часа, става в толкова часа, хапва в толкова часа. Знаеш, казармата ядат боб и вафли и правят набирания и лицеви опори, примерно, и изглеждат по-добре, отколкото, защото имате физически труд. Той изглеждат по-добре, отколкото по принцип. Всичко е от режима, затова не трябва, когато нарушиш прозореца на фастинга, ти трябва да направиш всичко възможно да се върнеш към този прозорец. Ако ти тренираш в часа на гладуването, прозореца на гладуването, и след това 12 часа си свършил примерно тренировката и ти идва първото хранене, естествено, че ще хапнеш веднага. Ако тренираш примерно в прозореца и имаш възможност, съобразена с твоето ежедневие, аз бих препоръчал в прозореца, в който се храниш, да направиш поне 2 хранения и след това да тренираш. Естествено, ще имаш повече енергия и повече сила. По-правилно е от тая гледна точка, когато искаш някакви, ако гониш на фастинг, което е трудно да гониш силови постижения, но е по-добре да тренировката, да кажем, да е примерно към 5 часа, след като си хапнал 2 пъти и след това да последното хранене ти след тренировката до 8 в този прозорец. Да разбираме, че ако искаш да качваш мускулна маса, трябва да тренираш прозореца на хапване, а когато искаш да чистиш прозореца на гладуване. Да, много по-удачно. Добре, всичко зависи, нали знаеш, че
едно нещо трябва да запомнят хората, че каквато и диета да правят, дали е фастинг, дали е зонова диета, нали, дали е някаква вегетарианска диета, дали е някакъв дефицит, винаги трябва да има хранителни добавки, защото виждаш, ти работиш с доста клиенти и виждаш, че примерно някои жени, които са вегетарианци, нали, вегетарианки, примерно, те не правят желязодефицитна анемия, не приемат хранителни добавки, които са нужни да допълнят това нещо, че те не ядат месо и не си набавят достатъчно, примерно, протеин от само растителния желязо и всичко, да. Добре, колко дълго е хубаво да го правим и да кажем за хората, които искат да го правят постоянно, защото има такива, дали е полезно да се... За мен не е окей, да, в дългосрочен план да се прави, да кажем, една година да си на фастинг. Те понеже бързо свалят килограми, ако наистина спазят всички условия и после ги е страх да започнат да минат към едно балансирано хранене, защото мисля, че веднага ще надобелят. Не се страхувайте от това, просто минете плавно, завъртете го примерно, да кажем 6 до 8 седмици, след това минете на едно балансирано хранене, после може да го направите пак много по-удачно, отколкото да се тормозите постоянно. Значи за диабетици също не е окей, защото там знаеш, че всичко е разпределено на равномерни порции през деня. Не трябва да се прави този прозорец при диабета, защото се базика инсулина. Хора, които са с инсулинова резистентност, също не е окей. Да, трябва да се внимава като цяло с гладуването и с фастинга. Да не вметнем това, ти ме сети, защото е интересно. Нашите баби и дядовци не са правили фастинг едно време. Не, те не са правили. Са добре. Значи при мен какво беше? В 8 часа се закусваше, в 12 задължително се обядваше, в 4 след обяд и 7 се вечеряше. Стигаме до там, че това е режим. Това е режим. Това е режим, който винаги, когато имаш някакъв режим, той работи. Както при културистите, на 3 часа хапваш и 80% е храна, не е добавки, забранени медикаменти и само тренировка. Режима, то всички сме били така на времето. В толкова се закуса, в толкова се обядва, следобедна закуска. Ама какво ядохме за закуска, какво ядохме за обяд? Ядохме закуска мекици, пържени фили, за обяд топихме в мазното те са изглеждали добре. Значи, трябва да има някакъв режим на хранене. Може би сега ще кажат някои, храната е била друга. Точно това щях да кажа аз. И друго има. Повече физическа активност. Ние с тебе като деца имахме повече физическа активност, да кажем, отколкото сега имат днешното поколение, защото всичко, което е тяхното, те нямат детство. Тяхното ежедневие е много забързано. Уроци, тренировки, ако посещават някъде, това има физическата активност, а повечето не посещават се само на PlayStation, на компютъра и гледат телевизия. Физкултурата не във всяко училище е на ниво и затова, реално погледнато, той като няма физическа активност, знаеш, приема калории, няма енергоразход, не е. И храната, съм съгласен с тебе, че не е същата като едно време. Но пък, ти казваш нашите баби и дядовци, но пък едно време хората са били принудени да спазват фастинг, защото нали, ловците хващат нещо, ядат един прозорец. Имаме диета пещерен човек, даже в Щатите един фитнес модел много известен, пък правеше и друго нещо. Той се хранеше веднъж на ден, приемаше си калориите, веднъж сяда, цял ден гладува, прозореца му е, да кажем, 2 часа. Но при него работеше, но знаеш, че са там има и други стимуланти. Познавам такива хора, работят и при тях работи. По-скоро той ми каза, че го спазва, за да бъде по-концентриран в периода, когато гладува. Един вид хапва един път на ден, защото се чувства по-полезен, по-добре си върши работите, защото е по-концентриран по време на гладуването и хапва по един път на ден просто. Но яде този един път не прияжда с пици, с джунери, пак си хапва. Той си хапва чисти неща и най-много до калориите, които си определил, че трябва да приема, спрямо енергоразхода. Точно така, да. Защото той работи в офис, на компютър, изглежда добре, защото се храни хапва малко повече и няма възможност за движение, няма време да тренира, дори
да посещава фитнес залата, той ще почне естествено от заседналия начин на живот да качва килограми. Може ли да се забави метаболизма в такъв случай, когато ядеш чиста храна един път на ден? Пак е строго индивидуално. Години, хормони, физическа активност. Едно е и при фастинга е същото. При хора над 50 и с повече килограми в началото работи страхотно и после изведнъж, защото те се увличат, правят прозореца все по-голям, не спазват да е като режим часовете и когато тогава пък става обратното, обмяната се забавя. Не посягаш към запасите ти от мазнините, а почваш да трупаш и ползваш мускула за енергия, гориш мускула, пък трупаш мазнини и ставаш малък мазен и мек, както при нас е известно. Трябва да се подхранва мускула. Добре. Показано е, че примерно при проблеми, колити, гастрити и всякакви такива за корема, за изчистване на червата, нали, че работи доста добре. Знаеш, че кожата е най-големият орган в тялото и всичко там се определя нейния състав и всичко от начина, по който се храним. Ти всеки месец може да се регенерира и да изглеждаш по-млад. Анти-ейджинг има дори фастинга, такова действие. Всичко това, ти като изкараш всички токсини от тялото и това, което спомена преди малко, че твоя приятел примерно се чувства добре, че яде веднъж и яде чисто. Естествено, аз начинът, по който се храна в момента с вредни храни и постоянно читвам, той те прави по-ленив, повече ти се спи, самите токсини и захар, която приемаш от сладките неща. Бялата захар е най-вредна за раковите клетки, знаеш, че тя образува и подхранва всичко. Цялото това нещо, което правиш, ти ставаш ленив, спи ти се повече, не ти се тренира, не ти се движи и става един омагьосан кръг, като ти се яде още повече, защото захарта тя те кара да дигаш рязко инсулина, яде ти се още повече, не се чувстваш комфортно, не ти се и работи. Да. Нека да запомнят хората, че винаги е хубаво не да стреляш на сляпо, дето се казва, да си направиш изследване и да видиш, защото пък при жените, това, което споменахме, че не е толкова добре фастинга. За мъжете работи по-добре, нали, за стимулирането на нивото на хормона на растежа, за нивото на нашия мъжки полов хормон, тестостерона, нали. При жените, дори някои жени с прекаляването на фастинга си спират месечния цикъл и естествено оттам зависи нейния организъм как ще реагира. Някой започва с задържката на вода и каквото и да хапнат след това, дори да са в калориен дефицит и такова в правилния прозорец, нали, нещата не са окей. Те се потуват, става много сериозно. Не е за всеки. Не е за всеки. Виждате как ви действа. Задължително изследвания преди всяка една диета. Най-хубаво е да се консултирате с правилния треньор, да ви следи, нали, той ще знае какво да ви накара да си пуснете като изследвания и как като ви наблюдава страни, той ще има най-реалната преценка, кое ще е най-подходящо индивидуално за вас, защото всеки човек е сам за себе си, всяко тяло реагира по различен начин. Затова диетите са различни, не може една диета да работи при мен и при тебе и да я дадем на една жена, нали, да е фастинг. Кара и по същия начин, ти ще ядеш като мене и като ванката и ще получиш същите резултати. Така е, всеки е строго индивидуален, пробвайте, вижте кой прозорец ви е най-добре според работния ден. Може да се пробват различните видове прозорци, но трябва да оцелите точната диета за вас. Фастинга не е за всеки. Ако искате да качвате мускулна маса, според мен не трябва да се гладува. Ако искате да ослабнете, гладувайте, но внимавайте да не си забавите метаболизма. Благодаря ти, много полезен беше разговора. Благодаря ти, нямате време. Ако е интересно, ще направим и за другите. Има много различни видове хранителни режими. И да кажем, тренировъчни също. Да кажем, че диетата не е глад, диетата е вид диета. Има много видове. Това е за фастинг. Мерси много.